Всички се раждаме с безупречни клетки, но следствие на стрес и липса на обич те започват да генерират и се разболяват. Напълно безплатно и най-вече безболезнено възобновяване на клетките. Да. Това звучи абсолютно измамно. Обаче французинът Рене Мей твърди, че е намерил начин да се регенерират клетките и то само чрез нежно докосване по гръбначния стълб. И това вече се прави от 60 000 негови последователи по цял свят. Рене Мей вече е в България, а красивото лице на спорта на BIT, Флорина Иванова, се срещна с неговата обучена последователка Анилу Фис. Вижте какво каза тя. Въпреки че човешкият организъм се ражда здрав и необременен, ежедневният стрес, емоционалното напрежение и обичайните неволи карат клетките ни да дегенерират. С това се влошава здравето ни и хората започват да страдат от редица болести. Именно с тези проблеми се бори терапията на Рене Мей. Лечителят прилага специална техника, чрез която възстановява клетките. За да достигне методът за клетъчна регенерация до максимално много хора в нужда, Рене Мей обучава свои последователи. Международните сертифицирани инструктори разпространяват техниката му по цял свят. Един от доброволците е Анилу Фис. Този вид терапия е хуманитарна терапия и в нея това, което Рене Мей ни учи, е да обичаме другите. Но всъщност как работи? Първо започваме бавно и постепенно да стимулираме гръбначният стълб. Тогава се задвижват така наречената електромагнитна енергия. Тази енергия се насочва към всички части, всички органи на тялото и благодарение именно на нервните окончания. Там, където има някакво заболяване, там ще се случи чудото. Тоест, тези клетки ще се съберат и ще се насочат към мястото, където е заболял органът. Само защото тези клетки там са малко, те функционират самостоятелно и благодарение на хилядите клетки, които се отправят натам, органът се възстановява. Според лечителя Рене Мей, 1% от болестите се предават по наследство, 3% са следствие на храната, която ядем и въздействието на околната среда. Цели 96% обаче са причинени от емоционалното ни състояние. Стресът, тъгата, болката, все чувства, които не можем да избегнем, извървявайки житейския си път, се оказват взривяващите устройства, които стимулират развитието на множество болести. Но както обикновено и този път това действие има свое противодействие. Както Рене Мей нарича тази медицина, това е така наречената емоционална медицина. При нея имаме възстановяване на клетката, тъй като тя сама по себе си има емоция. Една от най-важните съставки наред с химическият състав всъщност е емоцията. И когато ние започнем да прилагаме тази терапия, клетката разпознава действието, тъй като казахме, че в основата е майката клетка и тази майка клетка носи в себе си този емоционален заряд. Тя е източник на живот и оттам ние сме тръгнали. Ние сме създадени от тази основна майка клетка, носеща в себе си емоционалната памет. Чрез терапията се възстановяват както физически, така и заболявания, причинени от емоциите. Имаме хиляди случаи, в които хората са постигнали подобрение или са се излекували. Нека дадем няколко примера. При депресия, например, имаме толкова много хора успели изцяло да се възстановят. Естествено, процесът е по-бавен, но имайте предвид, както е при депресиите. Дори с 1 или 5 терапии човек или изцяло се освобождава от депресиите, или частично с голямо подобрение. Но имаме примери за други болести, които са излекувани. Имаме хиляди случаи, като например диабет, левкемия, дори и хронични заболявания, които също се лекуват. Хора, които не чуват, хора, които са изгубили слуха си, също успяват да се възстановят. Наистина има много случаи, в които човек си казва, това е невероятно. И дори има случаи, аз съм свидетел, където заболяване на неизлечими болести, като СПИН, например, вече са сред болестите, които ние лекуваме. Но все пак всички сме различни и много зависи от това как живеем, как се храним, на каква възраст сме. Подчертавам, че ние не можем да правим диагноза, но действително това, което се случва, е подобряване на състоянието. Излекуване от диабет, хора, които имат тежки заболявания, физически
физически, емоционални. Тоест, ние можем да кажем, можем да спрем, да намалим заболяването, да спрем процеса. Представете си, терапията е все едно хапчето, което всеки ден вие си взимате. Толкова е просто. Когато правим тази терапия, се опитваме да възстановим този ред, в който ние сме създадени. Тоест, да възстановим същия ред, който е изграден при раждането. И в действителност много са заболяванията от всякакво естество, на които ние сме успели да помогнем. Estas enfermedades pueden, quizá, es como un tratamiento. Терапията се осъществява благодарение на хилядите доброволци, които отделят от личното си време, за да се научат да прилагат техниките на Рене Мей. В световен мащаб има над 60 000 души, които лекуват болните напълно безвъзмездно. Именно в терапевтите, които прилагат терапията, е разковничето на успеха на лечението. Sin embargo, como esta terapia se da. Както казахме, това е хуманитарна терапия и доброволецът, който започва да прилага тази терапия, се отдава. Там няма интерес, няма пари, които да служат като стимул. И именно това е причината за успеха. Когато ние започнем да стимулираме гръбначният стълб, благодарение на невроните, клетката разпознава тази безусловна любов, защото доброволецът, който дава доброволно тези терапии, той го прави всеотдайно с много любов. Както знам, ние сме създадени от тази така наречена основна клетка, майката клетка, която съдържа в себе си безусловната любов, а тя от своя страна е източник на нашия живот. Благодарение на това се случва чудото. Всички ние казваме, че обичаме, но какво обичаме? Това, което познаваме, близките, семейството, роднините, но извън тези рамки не излизаме. Тоест, на интелектуално ниво можем да кажем да, ние обичаме, но всъщност не чрез нашите постъпки и действия. Когато доброволецът започне да посещава различни хуманитарни центрове, болници, да се среща с реалността, ето тогава е моментът, когато се появява истинската любов. Когато ние се научим да обичаме другите, тези, които не познаваме. Всеки човек би могъл да се превърне от ползвател на терапията в лечител. Сертифицираният терапевт Ани Луфис е в България именно за да предаде своя опит и знания на хората, които имат желание да започнат да прилагат методиката. Всеки е способен да прилага тези терапии, но все пак да разкаже какво се случва с доброволците, които участват. Ще дам пример с самата себе си. Винаги съм искала да помагам и през 2010 започнах с терапиите. Това се случи във Вашингтон, където се организираха уъркшопи. Имаше големи разстояния, трябваше да пътувам 2-3 часа до различни точки в Съединените американски щати, за да мога да започна да подготвям доброволци и самата аз да се уча на тези терапии. През 2011 година вече работех близо до Рене и вече бях направила 3000 терапии. Когато всеки доброволец направи 1000 терапии, той прави само един количествен скок. Когато обаче направи повече от 3000 терапии, това е нещо много повече. Това вече наистина променя неговият живот изцяло. Промяната е на много високо ниво на осъзнаване. Нека да се замислим колко пъти ние се опитваме да помогнем или сме помагали на някого, без да искаме нещо в замяна. Това е и посланието, което Рене Мей иска да сподели с нас и което се опитва да разпространи навсякъде. Всъщност, вие, когато правите терапиите, все едно давате вашето същество. Тоест, вие предавате вашата истинност, която носите в себе си. Така логично, много хора си задават въпроса дали след като се отдаваме изцяло с цел да помогнем на другия, не се натоварваме с неговите проблеми и не ставаме техен приемник. С увереност Анило развенчава митовете. Преди всичко, когато започваме с тази терапия, най-вече трябва да вложим любов. Дали сме се запитвали обаче какво е това любовта и дали наистина с истинска любов правим нещата? Когато доброволецът прави това нещо, в него се събужда едно особено чувство и именно това е усещането. Чувството на състрадателност, на разбиране. Не трябва да критикувате, не трябва да осъждате, а напротив, трябва да приемате. И когато именно доброволецът започва да прилага тази терапия, това е, което се случва с него. Той се научава да бъде много по-приемащ, много по-разбиращ. Имайте предвид, че именно когато ние достигнем до това висше ниво на състрадание, което започваме да изпитваме, всъщност какво е това? Това е самата любов. Тази безусловна любов, а как се случва това нещо? Случва се, защото доброволецът или човекът, който прави тази терапия, го прави и е воден от намерението да помага. И именно това се случва. Тази клетка, клетката майка, тя разпознава тази безусловна любов. Не се притеснявайте, абсолютно нищо не може да ви се лепне. Никаква болест. Няма причина да се случва
случи това нещо. Защо? Нека видим пример. Например, светците или хората, които са помагали на много хора с различни заболявания. Знаете, докосвали са се до прокажените, заболявали ли са? Не. Нищо не им се е случвало. Когато вие се раздавате, когато помагате, това е вид защита, която се създава около вас. Значи нищо не може да ви се случи. Нито той, когато вие лекувате, може да ви предаде лоша енергия или емоция, или болест, нито пък вие да му предадете. Защо? Защото вие помагате, събуждате онази безусловна любов, която е в основната клетка, майката клетка, която бива разпознавана и приемана. Ани Луфис пристига за първи път в България миналата година и успява да подготви над 500 доброволци. Споделя, че открива множество общи неща между родната и Мексико и родината ни. Най-важното от тях – духовността на хората. Тази година и предстои още едно посещение. Този път обаче ще бъде придружена от самия Рене Мей. Лечителят ще бъде в България на 1 и 2 юли, за да се срещне както с доброволците у нас, така и с хората в нужда. И Рене va venir. Да, Рене Мей ще бъде в България и това се случва благодарение на доброволците, които са тук в България, и се радвам, че най-накрая успяхме да направим това нещо възможно. Имайте предвид, че Рене Мей е хуманист, той е много човечен. Събужда се и въпросът е как да помогна. Ляга си и пак се пита с какво бих могъл да бъда полезен на хората. Имайте предвид, че той има невероятни способности и помага на хиляди, милиони хора по света. Това се случва за първи път не само в България, а в Европа. Той не е идвал досега, не се е връщал от Мексико в Европа. Искам да благодаря на организаторите, на доброволците, на всички, които направиха възможно това да се случи. Програмата ще бъде следната. Ще имаме 2 мирни съобщения, които Рене Мей ще изпрати към света. Безплатно хората могат да присъстват на сутрешните дейности. Там той ще направи така нареченото оздравяване. Ще се докосне до всеки един и ще помогне на нуждаещите се. Във втората част, след обед, ще има медитация и ще има така наречен workshop, който ще представлява еволютивна интроспекция, т.е. връщане към себе си, обръщане към себе си. Цялата информация за предстоящата среща с Рене Мей може да намерите във Фейсбук страницата Доброволците на Рене Мей в България.